Музика, която е типична за този род състави, а също ще има и такава, която е написана специално за мандолинни оркестри. Такова произведение беше и това, което току-що чухте. Казва се Парижки марш от един известен мандолинен виртуоз от средата на 19 век, италиански. Казва се Едуардо Мецакапи. Може да е малко странно, че един италианец е написал Парижки марш, но той след като овладява до съвършенство инструмента в Неапол, заминава за Франция на 20 годишна възраст и всъщност там минава неговата бляскава кариера, ако мога така да се изразя, създава един прочут мандолинен квартет, където той също е изпълнител, пише много произведения, ръководи оркестри, не само мандолинни такива. Най-важното е, че е свободен основател на съвременната френска мандолинна школа. Следващото произведение, което ще чуете, е от един майстор на италианската канцонета, казва се Салваторе Гамбарделла, и произведението се казва Моряка, покани нашия солист Александър Карадзяк. Thank you.
Също дует италиански песни. Общото между тях, че те са най-известните произведения на композиторите си. Първата се казва Испанката от Винченцо Битяра. Тя е интересна и с още това, че е една от малкото италиански кантонети, която е написана с текст първоначално за жена. Повечето от италианските кантонети, както знаем, са писани за тенори. Лирическия герой вътре е мъж, който разказва някакви собствени преживявания или възпява красотите на родния си край. Много по-малко са песните, които са написани първоначално с текста за жена. Втората песен се казва Забранена музика от един неаполитански композитор Станислао Гастардон. Тя е написана в 80-те години на 19-ти век и бързо става толкова популярна, че след няколко години е било най-модерно и в Италията се обясняваше с някого в любов с тази песен. Така че ви предлагам да ги чуете в изпълнение на Лозарина Касава. Thank you.
Thank you.
следващото произведение също е писано специално за мандолинен оркестър. Това е фантазията «Де има вода дълбока» от Никола Атанасов. В музикалните среди Никола Атанасов е известен преди всичко като автора на първата българска симфония, неговата дипломна работа от 1912 година от консерваторията в Загреб. Но всъщност много малко дори специалистите знаят, че той е композитора, който има който е дал най-много за разцвета на мандолините оркестри пред втората половина на миналия век. След войната той започва активно да сътрудничи с новосъздадените такива в София. Пише оригинална музика за тях, създава десетки аранжименти. Сега ще ви изпълним едно от неговите произведения. Тема «Вода дълбока», фантазия, която е написана в средата на 50-те години на миналия век. Thank you.
среща една песен, която е написана няколко месеца след Втората световна война от руския композитор Борис Макарузов. Тя е една много лирична песен, която явно се е харесала много и на Ив Монтана, защото той започва също да я пее, но написва свой текст, който е на френски. Руската песен се казва «Одинока е гармон», самотна хармоника. Тук става въпрос за акордеон хармоника, който е малко по-специфичен с копчета, подобно на баяна или на аржентинския бандонеон. Песента в версията на Ив Монтан се казва «Красив май». Ние много искахме да ви представим в оригиналния си вид на като «Одинока е гармон» на руски. В същото време бяхме изкушени, защото е май месец, да ви представим и като «Красив май». И в крайна сметка направихме една компилация от двата текста, която сега ще чуете в изпълнение на Александър Кърча. Обработва една много популярна неаполитанска мелодия от 17 век. И по този начин се ражда песента «Прозореца, който светеше». Защото
произведение, което ще чуете, е една песен, написана от Таньо през 1915 година, в разгара на Първата световна война. Той пише своята песен «Любения войник», която е изключително популярна в Италия и до тук и до ден днешен. Ще чуете отново изпълнение на Розалина Касан. Thank you.
140 години от рождението на капелмайстор Атанас Ковачев. Това е човекът, основал първият мандолинен оркестър в град София. Това се е случило през 1906 година, което тогава е бил 24 годишен ученик в частното по това време музикално училище. Този оркестър просъществува само няколко години, защото след като Ковачев завършва музикалното училище, заминава да лечи в Одеса, където завършва тамошната музикална академия. Връщайки се тук, той развива друга дейност, която не е свързана с мандолините, ръководи духови оркестри и което е най-интересно, че дирижира на 1925 година, дирижира първото представление на новосъздадената Старозагорска опера. Има една много интересна снимка на този оркестър. Това са някакво, може би, повече от 20 човека, снабдени с всички разновидности на мандолинното семейство. Мандолини, мандолини пиколо, мандоли, мандолончели. Всичките са и работват като подобно на тази мандолина в италиански стил. Какъв точно репертуар са свирили, ние трудно може да установим, но със сигурност свирали много музика, написана специално за мандолини оркестри, като по това време специализирани мандолини списания от Италия са разпространявали. И сега ще ви изпълня едно такова произведение, което се казва Марш под Артур от Андреа Джерардени. Thank you.
едно от най-големите имена в италианската канцонета, това е композитора Ернесто де Куртис. Сега ви предлагаме да чуете една негова песен, която се казва «Не плачи». Солист Александър Караджа. Senza lasciarmi un bacio.
Следва едно произведение от едно голямо име в света на мандолините, казва се Марио Мачоки. Той е италианец, но подобно на Мецакато прекарва по-голямата част от творческия си живот в Франция. След като завършва Санта Чичилия академията в Рим, той заминава за Париж, където работи като мандолинист, китарист, виолончелист, написва стотици произведения за различни мандолинни състави, и което е интересното, че има лютиерско ателие, в което изработва и инструментите от фамилията на мандолините. Сега ще чуете едно от стотиците му произведения, казва се Хубавата Кастилянка.
романсите и песните на руския композитор от началото на 19 век Александър Варламов са му донесли слава още при живе. Виртуозите на различни инструменти из цяла Европа тогава са се натреварвали кой да напише по-хубави вариации върху неговите песни. Интересно е, че това нещо продължава и до сега, когато много композитори от цял свят ползват мотиви от негови произведения, за да създадат свои собствени такива. Сега ще ви предложим един от най-красивите му романси, който се казва Метелица, и веднага след това една италианска серенада, която се казва Гуаперия, и двете в изпълнение на Теодор Такаров.
sempre da tua luna vada vino. Quanto sai cosa sai, stasera noto, mi sotto d'amore. Сега, но тя стана толкова популярна, че само за една година италианската издателска компания Рекорди успява да предаде повече от 1 милион копия от песента. С тази песен искаме да завършим нашия концерт и да ви пожелаем много здраве и много повече поводи за радост в живота. Thank you.
аранжименти на новите произведения, създадени на този концерт. Специално внимание и благодарност отправяме и към солистите на оркестъра Розалина Касабова, Теодор Петранов и Александър.